Здравейте от кухнята на Алхимика. Вкусно, звездно и поднесено директно в дома ви. Това ви очаква в следващия половин час, защото под зоркия поглед на нашия професионален майстор-готвач днес своите умения ще покаже легендата в българската гимнастика. Двукратен световен шампион на земя и халки. Първият българин с по два медала от две олимпиади. Единственият гимнастик, който записа участие на 6 олимпиади, със сигурност се досещате, чия е тази визитка. Но всичко поред, преди това посрещаме шеф-готвач Михнев. До сега не сме готвили спагети, всякакъв вид друга паста, но не и спагети. Какво е характерно за тях? Спагетите са, може би, най-разпространената паста в света. Ще направим мини постни спагети с зеленчуци от нашата екоградина. Много просто, вкусно. Има ли някакви особености при приготвянето на спагети? Като всяка паста, трябва да се свари точно до определения момент и всичко е наред. Някакви грешки, които ние допускаме, когато варим пастата, по-твърди или пък прекалено разваряваме, има ли такива? Да, по-скоро ядем по-сварено от общо приятото. Как да разберем, че нашата паста е готова? Най-добрият начин е, като опитваме и следваме указанията, може би. Указанията на производителите. Каним сега и нашия гост, Йордан Йовчев. Анонсирахме преди това. Мисля, че няма нужда от представене. Здравейте! Здравейте! Добър ден! Чест и удоволствие за нас. Здравейте. Да ни гостувате. Спагети избрахте и то в вегетариански вариант. Не обичате ли месо? Не, обичам и месо, но просто харесвам този вид спагети и предимно тестените изделия, колкото и така да звучи малко странно. Затова днес сме избрали тази паста, която е вегетариански стил, така че може да започнем да я приготвяме. Ще започнем, преди това обаче ще отидем в екоградината на Алхимик, за да видим какво е останало и можем да наберем. Имаше ли нещо, което ви липсваше през всичките тези години, докато сте бил извън страната, налагало се да живеете и за известно време в чужбина? Не, никога нищо не ми е липсвало. Правихме спорт, предимно бяхме по залети, така че никога не е имало нещо, от което сме се нуждали или не го е имало. И сте били лишени? Не, никога не сме били лишавани. Всичко, били сме обгрижени, така ако мога да кажа, но пък ние това го оценявахме и давахме всичко от себе си за спорта. Колко често се прибирате в Пловдив? Да, намерихме чушките. Чушки, нека малко да може да скъсаме. Колко често? Ами, зависи, 2-3 пъти в седмицата. Според... Така, достатъчно ли не за това? Предполагам, че 2-3 пъти в седмицата. Да. Имаме и чушки, имаме и тиквички. Всичко имаме, така че може да започнем да направим някакво ястие. Добре, време е да отиваме в кухнята. Започваме да приготвяме нашето ястие. Нарязваме зеленчуците, водата трябва да кипне и тогава слагаме пастата. Окей, приготвяме се. Това са ни продуктите, едни от най-необходимите за една обикновена и една от най-разпространените пасти. Ще си асистираме с господин Михнев. Какво започваме? С лук. Добре. Тоест с лука, а вие предполагам с нарязването на зеленчуците. Лука и чесъна ще ги нарежем на ситно. Ще ги сотираме в малко зехтин. След Добре. Това добавяме другите зеленчуци, в които може да ги нарежем по различен начин, както ни харесва. Айде аз да не рискувам, по-добре да ти ги подавам и ти ще кажеш кое как следва, пък аз
съм в другата част. Добре. Вие сте на Тигана. Добре, кажете ни, докато спортувахте активно, 2013 всъщност прекратихте спортната си кариера. С какво се хранихте тогава? Аз по-скоро прекратих малко след Олимпийските игри 2012 година, последните в Лондон. Знаете ли, на последно време не бих казал, че следвах някакъв особен режим, просто избягвах еднообразието на храна. Всяко едно по-различно ястие ми доставяше удоволствие и тъй като тренирахме изключително дълго, по два пъти на ден, по три пъти на ден, избягвахме тежки храни, тъй като не можеш да тренираш, нали, да хапнеш с удоволствие и след това да се качиш на халките и да правиш чудеса. Но се стараехме по-леки ястия. Така че не знам паста дали е лека, но винаги ми е доставя удоволствие и то в един така разумен грамаж винаги е добре. Налагаше ли ви се често да спазвате някакъв режим, да пазите диета? Съобразявал съм се. Винаги съм се съобразявал, тъй като рязкото сваляне на килограми или качване на килограми е било проблем. Винаги е добре да следиш това, което се храниш, защото гимнастиката е един изключително травматичен спорт. И да кажем, ако събота и неделя, че са ти почивните дни и ти в понеделник започнеш с 2 или 3 кг отгоре, винаги е проблем и за ставите, така че винаги сме следяли. Не сме имали определена категория в гимнастиката, няма категория, но се съобразяваш с това, с което се храниш. Само да водата вече метнем. Ни ври, слагаме голяма щипка сол и пастата. Цялата я слагаме, не? Цялата паста. Добре. Може ли да се начупи пастата или не е препоръчително? Забранено е. Забранено е. Сега добре, малко чушка, зихтин ще помоля. Чушка ще нарежем ли през това време, докато да, чакаме? Да, да. Окей, аз ви помагам също. Ето, заповядай. Колко се слага на такъв обем? Може би 3-4 сутени лъжици. А сега какво слагаме? Чесън, че чушки всичко в едно? Не, първо лука и чесън. Намаляме фона, да не ги прегорим. Виж колко добре го правиш, тук ти е силата. Едва ли шеф Микнев ще може да се превърти на халките, както да вие мога, ще го направите, така че със сигурност всеки знае силата си. Какво включваше дневното ви меню? Аз по принцип избягвах да закусвам, тъй като тренировките бяха по-отрано. И пак казвам, разнообразие. Значи на обед съм ял, обядвал съм и супа и само салата. В зависимост от това колко, в смисъл, как върват тренировките, в каква фаза на развитие сме, дали сме в състезателен период, дали, защото е имало период, когато съм ял и по 3-4 паржоли. Въпреки че съм с такъв размер, нали? Разнообразието, пак казвам, ако разнообразието в храната е изключително важно. Нали, не може всеки ден да ядеш пица, да кажем. Или всяка сутрин да закусваш банички. Не, че е лошо. Хубави са, но нали, като има разнообразие, просто организма и той се обогатява от към чувството и така нататък. И се взима всичко, каквото му е необходимо. А месото? Какво място заемаше в менюто? Стараехме се да има винаги, поне в седмицата веднъж, и риба. Аз не харесвам, не ми е вкусно, избягвам агнешко, но останалото свинско, телешко си ги хапвам. Добавяме и останалите зеленчуци. Вече изглежда добре, нали? Налагаше ли ви се понякога да приготвяте сам храната си? Не. Не умея, не бих казал, че мога и всъщност да приготвям кой знае колко много ястие. Не мога. Но пък ръкавиците ми стоят добре. Да.
като истински професионалисти. Добавим още малко течност. По-скоро бих казал, че съм добър помагач. Не мога да го. Какви грешки допускаме ние в ежедневието си? Виждаме какво се случва с нацията ни, виждаме какво се случва с децата ни. Все повече така, лекарите коментират затлъстяването. Сериозен проблем ли е и така? Отчитате ли го през годините? Вие сте човек, който сте бил в зала цял живот отдаден на спорта. Съвсем скоро имаше така публикации във вестниците, че нацията не се движи достатъчно. Специално при подрастващото поколение процентът е много малък, 8% или 7% спортуват активно. Сега аз не бих казал, че мога да направя нали, някакъв точно... Да съм някакъв коректив, но принципно аз сам за себе си се старая всеки ден да отделям от 30 до 40 минути за спорт. И смятам, че всеки един, който държи на себе си, всяка една личност, дали е мъж, жена, няма значение, ако иска да изглежда добре и да живее по-здравословно, трябва да намери начин да бъде активен. Естествено, трябва и да следи за това как се храни. Нали, не казвам, че е лесно, но трябва да се полагат усилия, а пък вече със сигурност ще има и резултат. Преди малко споменахте ръста. Казва, че при вас генетично е заложен този ръст. Всъщност, ръст на гимнастик. Вие приличате ли на някого по това? Със сигурност е ген. Въпреки, че баща ми е малко по-висок, с среден ръст, майка ми е по-нисичка, но не знам дали вече има и професионално изкривяване, тъй като гимнастиката е един спорт, в който изисква нали, да си малко по-нисък, да си... Ръстът е важен, да. Как влязохте в залата? Кой ви насочи? Родителите ви имат ли вина за това? Те имат вина по-скоро, че са ми били опора в това да продължавам да се занимавам със спорт. А всъщност училище Христо Ботев, начално училище, бях в първи клас, когато треньора Иван Славчев дойде в първи клас, избра 3-4 момчета, които вероятно в неговите разбирания сме имали потенциал. Направи ни една проверка за гъвкавост, набирания, дали имаме нали, сила и как да кажа... Качества, които бихме могли да развием във времето. Ни каза зала Чайка тогава беше, там тренирахме, там беше залата. Заповядайте, два пъти в седмицата и баба ми, Бог да е проста, тя ме заведе в залата и така започнах да се занимавам с гимнастика. И после ми стана интересно, исках да бъда нинджа, нали, гледай как подскачат. Като всяко едно дете исках да бъда така малко по-различен, да мога да правя неща, които другите деца не могат. И някакси това така ме зареждаше с тази енергия, която я отдавах на гимнастиката. Откъде намирахте сили за всичко това, което ви се случи? Не можахте да станете олимпийски. Преживяхте ли всъщност тъкина? Ами, първо на кое ме зарежда е много дълъг въпрос, защото в течение ти, когато учиш и правиш неща... Да не забравим, че и готвим. Да. Ако аз готвих, отдавна... Щяхме да забравим. Да. Ще загори всичко. Маслините. Само да кажем, че те са предварително изчистени. Не, сега или ще сега ще ги. Добре, ами аз бях подготвен по-скоро за това, че може нещо да се случи на Олимпийските игри, тъй като нали, беше в Гърция, имах опонент, в който имаше така добри шансове за медал, но всъщност преживяването естествено не е леко, но спорт ме е научил и на тези качества, че трудности трябва да намериш вариант, в който да ги преодолееш. Мисля, че се справих добре с това, защото пък чувствам допълнението към това, дали съм златен медалист или не, е любовта на хората, която съм изпитал и виждам. Така че за мен е това
си остава като по-голямата сила, въпреки че в историята един ден, нали, златен медалист от Олимпийските игри на Хоки 2004 година в Атина ще се остане Демостени Стамбаков. Нали, няма да е моето име, но няма значение. Преодолял съм го, така за мога да. Стават ли? Мисля да кажем. Това е готово. Перфектно, нали? И тук се движим добре. Насипваме през зеленчуците. И сега трябва да я овкусим. Аз искам да ви попитам нещо, тъй като гореща, вие директно я изсипахте в тигана. Да. Нужно ли в някои ситуации пък пастата да мине през студена вода? Не, не е желателно. Какво се случва с нея тогава? Защото това е честа грешка, която включително ето и аз като домакиня вкъщи си признавам, че правя. Явно грешка. Да, това се прави с цел, ако не се консумира веднага, защото топло, ако останем без мазнина, ще слепне. Се слепва. Да. Но е желателно да се вари и да се консумира веднага. Ще добавим черен пипер и риган. И аз да сложа малко. Нещо да те ръкавица да ги изцапам малко. Кажи ми само колко трябва да сложа. На вкус. Колко черен пипер? На вкус, да. На око искаш да кажеш. Абсолютно. Обичате ли пикантна храна? Да, да. Леко пикантно е добре. Нашата паста е готова. Слагаме от всичко в чиния. Всичко по-маничко, не така? Така, добре ли? Страхотно. Добре. И завършваме с пресен босилек. Ей, малко ще му накъсам. Така. Накъсам. Така, нещо друго трябва да сложим или? Справихме се чудесно, особено той. Връщате ли се отново в залата? Всеки ден ли сте там или вие казахте спортувате ежедневно, но каквото и където намерите? Напоследък се връщам все по-често в залата, тъй като аз не съм го споделял и в разговора ни преди това, но ние ще правим едно голямо спортно събитие февруари месец, което ще е свързано с цирково изкуство, изпълнение на най-големите циркови звезди. Много гимнастика ще има и аз ще участвам, така че все по-често поради този повод съм в залата и се опитвам да влезна в някаква форма. А какъв е повода за това събитие? Свързано ли е с факта, че София спечели титлата Европейска столица на спорта за 2018-та? И това, и всъщност ние направихме, аз участвам като член в управителния съвет на една фондация, която се казва Енчо Кирясов. Тя е петата национална, ще бъдат наградени деца с изявени дарби, които имат. Това ще се случи на 24 февруари, на моя рожден ден. И ще наградим деца в различен ресор, както казах, спорт, образование, култура и така нататък. И в така в тяхна полза ще направим едно голямо спортно шоу след това. Пак казвам, то ще е с жива музика, нали, с симфоничен оркестър, всяко едно изпълнение, преработени ноти, ансамбъл по художествената гимнастика, нашите златни момичета ще вземат участие, много от подрастващото ни поколение, гимнастика, акробатика, ще има скокове на батут и така нататък. Така че това е нещо, което ще направим в тяхна подкрепа. Веднага след награждането, то ще е около 30-40 минути, нали, церемонията по награждане на децата и веднага след това ще направим този спектакъл.
Има ли много даровити деца, таланти? Можем ли да върнем времето, вашето време, вашето спортно време? Ми, ние полагаме усилия да върнем или по-скоро не да върнем, а да надградим, защото ние няма как да върнем времето. Но се опитваме да преоткрием децата, които наистина биха могли да направят нещо повече в спорта, ако са избрали това поприще за развитие. Така че връщане назад не бих казал, че можем да имаме, но полагаме усилия да намерим звездата, дали той е в женската гимнастика, дали в мъжката. Имаме деца, които наистина имат уникален талант. Въпросът е ние, като хора, които се занимаваме с този спорт, дали ние по-скоро имаме качествата да развием тяхните таланти. Бяхте части от държавното управление като заместник министър в две правителства, заместник министър по спорта. Какво смятате, че трябва да направи още държавата по отношение на развитието? Много често, говорейки за спорт, споменаваме бази. Не искам да давам определение какво трябва да направи държавата, защото в момента има изпълнителна власт. Те си имат виждания какво и как трябва да се прави. По-скоро бих говорил в сферата на спортната гимнастика, защото там съм най-вещ. Преди, ако мога да направя една разносметка, преди ние имахме сравнително добри материални бази. Не говоря само като сгради, като самото оборудване в тях. Беше сравнително добро. Сега ние имаме специално в гимнастиката няколко национални бази, ако мога така да кажа, защото базата в Пловдив е изключително добра. Националната ни база в София е на много добро ниво. Уредите са последен модел, съоръженията, всичко е в перфектно състояние. Загубихме в един момент кадрите, в които хората, които можеха да правят и разбираха от спорт, са вече пенсионери и не се занимават с тази дейност. А тези, които играеха гимнастика и разбират от нея, са отдавна в чужбина. И сега хората, които вече те първа завършват и искат, нямат нужния опит все още. И по-скоро бих казал, че имаме липса на кадри, а като материална база, да, естествено не е перфектно, но е много по-добро, от което сме имали, когато аз съм тренирал. Така че този фактор е вече... Бих казал, че да, някакъв водещ. По-скоро аз съм играл и на по така двупотопни уреди, но сме имали много по-добри резултати. Важното е наистина да имаш и желанието за успех, и едната да отстояваш и да не се отказваш, да надграждаш, нали, всеки ден. Постоянството е изключително важно, но хубавото е, че ги има вече тези бази в по-голямата част от клубовете, които се занимават със спортна гимнастика. Основата, бих казал, че е положена, която ще даде резултат във времето. Значи ние можем да се надяваме на нещо, защото периода за изграждането на един спортист е малко по-дълъг. Така че не може да искаме веднага нещо да се случи. Важното е, че се полагат и се върви в правилната посока. И се случват се все пак някакви неща, но всъщност наистина ще имаме един добър отбор или индивидуални изпълнители малко по-късно във времето. Така го виждам аз. И трябва да сме оптимисти и не може да бъдем изненадени, че нещо става толкова бързо. Имаме много голямо желание, но все пак трябва да се знаем и възможност. И да мине това време. Време трябва, време, да. Време и търпение. Понякога обхваща ли ви носталгия или пък така известно съжаление, че не останахте в Съединените щати? Нямам носталгия, тъй като аз съм и гражданин на Америка, имам и паспорт и всъщност дали си в Америка или във Франция или където можеш да бъдеш, вече не е някакъв нещо много трудно да се случи. Светът е отворен и кой
както намери за добре и може да се възползва от това нещо. Така че не съжалявам, аз продължавам да ходя в Америка и в смисъл... Но не останахте там да работите, да живеете, върнахте се тук. Ами сега и хода и в Америка, и се връщам и в България. Сега ги комбинирам. Има ли някой през годините, на когото дължите най-много, освен, разбира се, семейството, най-близките хора? На семейството винаги първо дължиш, защото аз съм липсал много в него и това нещо няма как да се върне във времето и да се компенсира. Но пък чисто професионално, за да се изграда, аз като спортист и да имам тези успехи, естествено, аз съм имал много треньори, които са оставили, всеки е оставил нещо положително в мен, в което все пак много хора са ми помогнали, така да кажем. Сменил съм много треньори, всеки един е искал да остави някакъв белег. Сега в спортната гимнастика има ли име, което след време ще се споменава толкова често, колкото вашето? Искам да казвам имена, защото имаме един много добър отбор девойки, което до година има европейско първенство, което мисля, че ще имат много добри резултати. Говоря пак за подрастващото поколение и имаме много голяма масовост. Благодарение на това, че положихме усилия да раздадем много материално техническо оборудване в различните клубове в държавата. И естествено предстоят квалификации, на които, за съжаление, спортистите, които залагаме на тях, са с тежки контузии към момента. И нещата ще се случат трудно. Другия месец е световното първенство в Глазго, на което се добиват квоти. Надявам се да имаме поне една, въпреки че е много трудно. Но хубавото е, че имаме пък добро подрастващо поколение, което във времето ще израсне. Ако не на тази олимпиада, то на другата смятам, че ще имаме по-добри очаквания. Опитваме и ще си кажем думата. Айде, аз ще опитам преди теб, евентуално. По ваш вкус ли са? Супер. На мен ми харесват. Много добре. Всичко е дозирано, прецизирано. Добре овкусени. И пармезана ги завършва по един невероятен начин. Благодарим ви, че отново бяхме заедно. Гледайте и следващата ни телевизионна среща. Тя е в неделя, точно в 11:30 часа.